Святата нощ. Как Свети Франциск направи първата коледна пещера? Подготвено от Енория Пресвето Сърце Исусово, град Раковски, и сестрите францисканки, мисионерки на Пресветото Сърце Исусово. Този разказ е подарък за теб, който търсиш любов, мир, прошка, щастие и ги намираш само в Исус. Свети Франциск от Асизи е един от най-обичаните светци в света, защото той обичаше Бог и всички негови творения. Франциск смяташе за свое семейство слънцето, луната, звездите, горите, моретата, планините и всичко, което съществува. Той обичаше дори и сестрата Смърт. Франциск беше убеден, че Исус е дошъл между нас, за да ни спаси от егоизма и нашата лудост. Исус не дойде въоръжен като рицар, борещ се срещу силите на злото, а ни изненада, дойде като дете, живя, умря и възкръсна. Франциск нищо не искаше и от нищо не се нуждаеше, освен от Божията любов. А Исус беше неговият път към Бог. На вечерието на Рождество Христово, 1223 година, в Гречо, Италия, Франциск пожела хората да видят, да усетят и дори да докоснат чудото, което е Рождеството на Исус във Витлеем. Яслата, кравата, магарето му помогнаха да постигне това. Това Рождество Христово в Гречо остана в историята, защото тогава започна традицията да се строи коледна пещера. С този разказ желаем да се доближим до Бог, до Исус и до цялото творение. Нека си припомним поздрава на Франциск: мир и добро, защото той вярваше, че само като имитираме любовта на Исус към Небесният Отец, към хората и към цялото творение, може да се занесе мир и добро на света. Беше на вечерието на Рождество Христово и Франциск беше неспокоен. В Асизи не се говореше много за Исус. Хората работеха много, подготвиха сладки и вино. За молитва и размишления нямаха време. Франциск все повече се натъжаваше и започваше да се притеснява, казваше си. Как е възможно до такава степен да се забрави истинският смисъл на Рождество Христово? Франциск мислеше: моето притеснение няма да оправи проблема. Трябва да има някакъв начин да се напомни на хората, че истинският смисъл на Рождеството е Исус. Докато четеше в Евангелието описанието на Святата нощ, върху хълмовете на Витлеем си представи сцената като нарисувана на картина. Той не можеше да си представи една нощ по-свята от тази. Как можеше Бог да е толкова обичащ и милосърден? Дойде му една идея и веднага разбра какво трябва да направи. Имаше и приятел, който можеше да му помогне. Приятелят му имаше няколко овце, едно магаре и една крава. На Франциск му беше нужна помощта на животните. Върху върхът на един хълм, където имаше пещера, Франциск помоли приятеля си да му донесе малко слама. Ах,
каза Франциск. Ще стане прекрасно. Тогава и животните разбраха какво беше намислил. Братът Магари си спомни, че едно магаре като него докара Мария и Йосиф във Витлеем. Сестрата крава измуча и поклати глава. Нали все пак една крава беше дала яслата си за легло на Исус? Овцете си спомниха за грижите на Исус, добрия пастир, който ги обичаше много. Франциск каза на животните: сега трябва да помогнете на Исус да влезе още веднъж в нашите сърца. Накрая Франциск изпрати следното послание до града. 24 декември, 23:30 часа. Скъпи приятели, елате в пещерата. Намерих едно съкровище. Брат Франциск. Всяка година се честваше на вечерието на Рождество Христово в църквите, но поканата на Франциск събуди любопитството на хората. Така оставили своите планове, един по един тръгнаха, като се питаха: кой знае какво съкровище ще намерим? Франциск каза: когато пристигнат до входа на пещерата, ще видят нещо, което никога до сега не са виждали. Когато пристигнаха, не можаха да повярват на очите си. Вътре в пещерата имаше много животни, дошли от всякъде. Сестрата Луна изпълни обещанието си и изпрати един луч от своята светлина върху яслата. В този момент всички замълчаха, а хората се спряха по ножието на хълма. Звездите в небето никога не бяха светили така ярко, освен, разбира се, в онази първа свята нощ. Малко преди полунощ, в навечерието на Рождество Христово, братът Вятър запя между клоните на маслините. Колко е обикновена, смирена и ценна тази сцена. Дали Бог ще прости на тези хора, че бяха забравили смисъла на тази нощ? Яслата беше празна, защото бяха празни техните сърца. Хората паднаха на колене и пожелаха да видят малкия Исус. Щом техните молитви стигнаха до небето, Бог се усмихна доволен, че техните сърца с нетърпение очакват детенцето Исус. Чрез очите на вярата, Бог им помогна да видят още веднъж детенцето Исус в нощта на Рождество Христово. Франциск каза: това е съкровището, изпратено от небето, най-ценният дар от Бог, който е любов. След това допълни: когато се тръгнете, помнете, че само Исус може да изпълни вашите празни сърца. Сега сърцето на Франциск беше изпълнено с истинска радост. Той каза: мир и добро на всички в тази свята нощ!